програмата днес ще видите. Директни включвания от Бургас и Приморско, където има много събития и празненства по повод Николден. Нова мода по Коледа и летящи пици в космоса. И още, репортерът на Господари на ефира Боби Вакинов в ролята на рапър. Продължение на разговора с Мариела Нордел и коментар на последните събития в Big Brother Most Wanted. Да, истински. Да. Здравейте, добре дошли на кафе на днешния много светъл християнски празник Николден. Изключително светъл, здравейте. Да не обръщаме внимание на нелепия маркер, просто да, отново не съм просто си подготвил текста. Забрави, но пък дай да се върнем на празника, защото наистина е много хубав празник християнски. Днес се чете празнична литургия във всички храмове. Почитаме паметта на свети Николай Мириклийски. Честит празник на всички именици. На честит теб специално празник. Пиленце, защото на и баща ти Николай е именник. И баща ми, и дъщеря ми, и много, да, много малката празнуващи. Ни сладка Никол, нашите честит приятели празник. От Несебър, от София, откъдето ви хрумне Николай. Цял Бургас, които днес имат празник на града, честит празник. Колегите от Нова телевизия, Ники Дойнов, Ники Кънчев, Ники Василковски, Никол, перлата на сутрешния блок и въобще на Нова. Още много именици има, чакай да не пропускаме. Дълъг ми смисъл към всички да сте живи и здрави. Хора зад кадър, пред кадър и въобще извън кадър. Банкерите освен това имат, моряците, много, рибарите, каквито днес ще видим в предаването. Честит празник на всички. Честит празник. Да. Налапайте по една голяма риба в чест на днешния празник. Има време да е. Рибата сега ще се слага да се пече. Така ли? Ще видим и рецепти на място в градовете. Аз казах, че отиваме директно и в Бургас и в Приморско. Бургазлиите днес празнуват, но и всички крайморски градове си имат много хубав празник. Значи, прав е Виктор Николаев, че тук постоянно се готви и се яде и те... Затова така леко се изнервят гладни сутрин. Този път ще готвим край морето при нас. Ще няма да се готви изобщо. Има и курбан, за който ще ни разкаже. На едното място в Бургас е кореспондента на Нова там, Цеца Алексова. Цеца, здравей! Здравей! Здравейте и честит празник! Честит празник, Цеца! На другото място пък е нашите Вики в Приморско. И двете ще ни казват какво ще се случва днес в тези градове. Ще следим много интересни неща, обичаи, ритуали, освен това инициативи много хубави на градовете, на които ще станат свидетели и ще се радват гражданите и в Бургас, и в Приморско. А ние като зрители много ще им се радваме. Вики, здравей ти! Ванчи, извинявай. Здравей, Гала. Да. Здравей, Гала. Здравей, Стефан. Честит празник на всички празнуващи от мен. Да започнем и с Гате. Ванче, хайде първо с теб. Какво ще видим при теб? Ни кажи, след това и Цеца. И с новата риза от другия път, да, заради прекръстване. Да, както спомена, аз се намирам в Приморско, където пък се намира една от най-големите рибарски общности в България. В момента съм на пристанището, където всекидневно тръгват всяка сутрин десетки буквално кораби и рибарски лодки. Днес обаче това не се случва, защото всички рибари в момента са се събрали на тържествена литургия в църквата в Приморско, на която се освещават рибата, рибарските принадлежности, въдиците. Малко по-късно пък те ще се включат, а ние също, в литийно шествие и ще проследим на живо как се почита паметта на загиналите рибари и моряци в морето. След това пък ще станем съпричастни с ритуала похвърляне на венци в морето. Аз вече успях да се запозная и с няколко интересни рибари. Техните вълнуващи истории също ще споделим в нашия ефир съвсем скоро. Нямам търпение, Супер. Ванче. Супер. Цеца, какво ще се случва при теб? Здравейте, както вече знаете, Бургас днес има празник. Честит празник на всички бургазли, на всички моряци, рибари и банкери. Аз се намирам на старта на Николденския празничен маратон. Самото тичане ще бъде в две дистанции, 10-20 км и ще бъде разпределено в две възрастови групи до 18 и над 18 години. Ние ще проследим старта, в момента върви записването на участниците. И още зрителите ни ще станат свидетели на атракциите, които ще има за всички бургазли и
и гости, наградени в специалното арт градче, което е изградено до общината. Там художници ще рисуват шаржове, млади хора ще учат свои връзници и не само свои връзници за това как да връзват морски възли. Ще има естрада, на която улични музиканти и артисти ще представят своя талант. В 11 без 15 ще се извърши празничното освещаване на Никулденската трапеза. Там ще научим още за легендите, които са свързани с Никулден и за това каква символика носят люспите на Шарана. В Бургас ще има литийно шествие в 11.30. Тогава ще започне раздаването и на рибния курбан, и на рибата, и то напълно безплатно за всички гости и жители на града, но всичко това в рамките на предаването. Точно така, нямам търпение. Звучи чудесно. Цеца, искам да видя дали си с маратонки и дали си готова да се включиш в надбягването. След малко ще видим това, след малко ще ви включим и двете. Иванчето има доста интересни неща, както разбрахме. И Цеца, сега им даваме малко въздух. Може би Цеца да сложим маратонки. Иванчето да отиде до първото нещо, което ще ни покаже. Сега видяхме на пристанището, където разбрахме, че тръгват много лодки, но няма хора в днешния ден. Всички са все още на празничната литургия в църквата са. Ние, ако искаш да започнем с малко новини, след това отново прескачаме край морето. Добре, точно така. Съгласен съм. Днес така има толкова много неща, на които ще ставаме свидетели. Динамично ще бъде. С каква новина започваме? Няма да започна с нещо, което неприятно се е случило през нощта. Ще го оставя малко по-назад, касае кончината на голяма звезда. Първо искам да отбележа една новина, която идва от CNN, нашите колеги и приятели, които, с които често комуникираме. По море или послушаш новината, защото тук сме по море цял ден? По въздух ще дойде новината. Вече е пристигнала, да, информационния обмен. Така, CNN рекламира Пловдив. Ето ти новина. Топ! Статията е заглавена 10 причини да посетите този град. Пловдив. Кажи ми някой от причините. Аз мога да ти кажа поне още 10. Моя роден град, знаеш, независимо, че от 35-6 години. Това си е причина, значи. Така, това си е причина. Вижте откъде е тръгнало всичко и защо е толкова задълбочен проблема. Това е причина номер едно. Но сред основните причини, разбира се, прекрасен град, прекрасна архитектура, стар град, нов град, чудесна храна, вино, страхотни жени. Обръщам внимание на мъжете, може би и симпатични мъже. Обръщам внимание на жените. Момента, виж колко... Точно да. Така. Амфитеатъра посочено е така препоръчително посещение на стария град, на Капана. Знаеш, да, тесните улички, да. Много магазинчета, малки заведеница, които просто ти създават такъв уют и е готино да ги посетиш, да отпуснеш, да разговаряш. Въобще много повече са от 10 причините. Знаеш, че беше избран за столица на културата. Не знам какво още да кажа, но струва си така или иначе, след като CNN го препоръчва, ако не вярваме на себе си, нека повярваме абсолютно на тях. Абсолютно си струва. Да, така е. Отивам рязко към големия братски китайски народ, държавата по-точно. Китайска зоологическа градина се оказа менте. Струва си да... реших, че струва да посетим Китай заради зоологическа градина. Не знам дали си струва. Струва си, разбира се, да се посети по принцип, но не и заради тая новина. Зоологическа градина менте в Китай. Много странно. Какво значи зоологическа градина менте? Първо, това, че е от Китай, не те очудва, защото всичко там е свързано, нали, с този термин. Тече някаква пропаганда, рекламира се градина, не мога ти кажа в кой град, един от 16 милиона града там. Заповядайте в новооткритата градина, събира се тълпа, там тълпата е около 160 милиона човека. Да. Купуват се билети, влизат и какво се оказва? Вътре животните надуваеми, 3-4 петела проскубани, които са единствените живи и една костенурка смръдлива. Да. И ето ги играчките, надуваеми, т.е. животните, надуваеми пингвини, надуваеми крокодили и примерно надуваем слон, спаднал леко, защото много голям, няма кой да го надуе. Така ли, иначе някаква невероятна глупост. Това естествено е събудило негодование у посетителите, но е, добре, как не ще е посетиш толкова да отидеш в такава зоологическа? Ще като... платиш, за да отидеш в такава. Ще платиш, да. Ще платиш. Ето имат си и гъски. Могат да си отпразнуват нова година с една вкусна трапеза. Това не е новост за там, такъв тип градина, защото само преди година, да кажем, на друго място в Китай, Друга, подобно, с подобни животни, нали, малко измислени, дори представен лъв,
нали, имаме лъв, хората се тълпат, тия па не са виждали лъв сигурно, какъв е толкова зор. А лъва се оказва едно куче, порода мастиф, така по-голямко, постригано като лъв, което почвало да лае и развалило, защото някои са повярвали, че е лъв. Нали, те са и малко по-ограничени хората. А, така ли, иначе, еми и така са, но виж колко са напред. Ограничени с работа към прогрес. Виждаш и трябваше сега, като се връщахме това лято, да отидем не в аквариума, а в зоологическата градина в Барселона, да видим истински хубава зоологическа градина. Синет беше ходила в много хубава в Сингапур. Добре. Истинска, красива, сред където природата. Животните са на свобода. Животните са на свобода, да. И особено интересно при среща с хищник. А ние сте само в аквариуми. Защо такова отношение? Защото плуваме. И в Валенсия бяхме в голям аквариум. Каква е тази страст към аквариумите? Аз в Валенсия не съм бил, ти ме бъркаш с някой. Може би, понеже може би ти остана... Но понеже беше миналата година и аз мислех... Само още едно прекъсване и ще опоръчим празник. Значи, само още едно прекъсване... С най-силния удар, от две седмици ми обяснява, че ми покаже кой е най-силния удар. Не, абсолютно не е верно това, но искам да кажа, за да не оставаш негативно впечатление за китайците, които малко опоръчихме с тази новина току-що, сега опитвам да ги реабилитирам частично. Я ги реабилитирам. С нещо много интересно, което далеч не е фейк, както ми е отбелязано. Знаете, следиме Big Brother, там вчера, е фейк. И вчера, че няколко пъти Зори, Линдарева, всичко беше фейк. Линдарева, Пиндарева, всички го подметат. Това всичко е фейк, всичко е кул. Аз да не се правя на толкова печени. Не забелязваш ли малко, като пинат, всички проговарят английски. Мен за това ми куца английски. Аз не пия достатъчно. Ето, дайте една малка водка на гала. Само да кажа, че като ви е по-бедничък речника и посягаме към чуждиците. Нищо не е фейк. Ти твърдиш, че и когато не може човек да се аргументира, си дава примери. Аз каквото твърде, примери не се дават. Значи от тук да го уточним това нещо. Когато искаш да изкажеш нещо, обоснови го и обясни какво имаш предвид. Като не можеш да го изкажеш, например, еди какво си. Чакай, не ми дай пример. Става негледно, хората им става по-лесно. За който е интересно, разбират, представят така, си го. До тук стоп. Връщам се към новината. Стефане, разбрахме ли се ние, че няма само ти да говориш това предаване? Аз ще гледаме към тази камера. А пък днес ще седиш през цялото време. Аз няма да мога да кажа една дума. Добре, хайде кажи ти. Айде за имаш празник. Хайде, кажи. Няма да кажа за тая новина. Тая е шофьорска новина, още не ме интересува. Не, шофьорска, тя е изключително живописна. Осмото чудо на света. Осмото чудо на света, ето. Бяха 7, както нотите са само 7 и всичко неминуваме се повтаря, но чудесата са вече 8. Осмото чудо на света е една уникална магистрала, която много е планината уникална, Каракорум. 1000 жертви е взела. Не са 1000, но ще стана 1000, защото ще продължи да има жертви там. Сега, това е планината, която свързва Китай, Индия, Пакистан. И част от нея е тази магистрала. Планината, да. Не, планината свързва... Значи, слушай какво казвам. Планината свързва трите държави, а тази магистрала е част от планината. Тя се намира в участъка между Пакистан и Китай. А, сега те разбрах. Саме фана. Първо, адски високо. 4700 метра магистрала. Ти вече дишиш трудно. А да не говорим, ако си като нашия топ редактор Мариана, която вчера беше нейния ден, и сподели, че когато кара по опасен път, не когато кара, а когато се намира на опасен път, затваря очи, стиска и аз попитах... Да, лошо, че като кара го прави. Просто затваря очите, пуска волана и докъдето стигне. Тук, ако някой... Гледай, тука, ето, е виждеш, красиво много. Много е красиво и това е новината. А не колко хора са умрели. Сега доста народ е измирял по време на строежа на тази магистрала и както казах, ще продължи да измира, защото като изпаднеш в ступор по тия завой... Ма тук още не е страшно, защото не е високо. Ето тук ето, вече виждеш, тези... Така. И други такива места има, които се движат на ръба на планината. Едно дай малко да стъпа тук на някакви факти, защото иначе левитира. Стъпвам бързо. 810 пакистанеца и 82 китайца загинали. Жалко за хората. Според мен китайците са повече, но понеже доста си приличат, те не могат да фанат той кой е жив, кой не е. Така, това е официалната сводка. 27 години е строена магистралата и е част от популярния път на Куприната. С кой е популярен? Нямам идея. Имате си интернет, отворете си. Да. Преди 2-3 години четохме пъти на Куприната. Аз въобще не спомням, че е минавал през такива прохода Кюнеряб, най-екстремното място. Значи виждаш за какво става Кюнеряб. Въпрос. Да. Оттам ли се качваме към хората... К2? Някъде оттам. К2 се намира на тази планина. Втория по височина връх в света. Дай да разведрим с нещо. Стига с загинали. Мога да разведра с една тъжна новина. Светла им памет на хорицата. Построили са хубава магистрала. Да разведра ли се с Джони Холидей или не? Няма айде да вече, няма да разведряваш, но нека го кажем. Добре, тази нощ, за съжаление, голямата рок-звезда на Франция, Джони Холидей, на 74 години, 74 годишна възраст почина от рак на белия дроб. Да. Не знам как е протекло и какво, нямам информация. За съжаление, станало е факт. Новината е споделена от жена му, която все още не може да повярва и разбира се, това е
най-тежко е за най-близките. Мога да тук да ти прочита. В кариерата си има над 180 турнета, 18 платини албума и повече от 100 милиона записи продадени. Човек е оставил солидно наследство. Така е. Да, за съжаление. Памет, да. Да, той е бивш мъж на Силви Вартан. Точно така, знаеш. Да. Друго, какво да кажа за него? Няма какво. Светла памет на човека. Той е казал достатъчно с музиката си. Ние нека не казваме повече с теб. Сега се върнем на нещо, което трябва да е добро, защото е свързано с български дизайнер. Български моден тренд се пуска. И то ще бъде наистина нещо много впечатляващо. Макар и не с красотата си, ако питаш мен, защото е един вълнен шал, който прилича на чорап и общо взето жените ще приличат. Няма дупки за да. Ръце, за нищо, само главата изваждаш, подгъваш една част горе в раменете и приличаш на салам. Да. Ето така изглежда. Чудесно. Daily Mail казват, че това ще стане страшен моден хит тази зима. Еми, малко Daily безформено, Mail, малко... А ръцете варят ли си или не? Не. Подходящо не. За разходки из парка в много студено време. Държиш си ръцете вътре в шал, целият се сгучил в него. Може да вдигнеш и тая горната част, която да стане като качулка, само лицето да остане пред отворено и да си ходиш така и да ти е топличко. Истината е, че няма да изглеждаш елегантно и кой знае колко красиво, но пък ще си модерен. Може и да е елегантно, може да го прецениш. Сега аз предлагам, щом е българско творение, дами, подкрепете го, нищо не ви пречи да направите по една разходка. То само за дами ли е всъщност? Виждаш ли се в такъв чорап? Абсолютно се виждам, аз ползвам такъв, знаеш, от известно време. Ти сигурно и на другия моден тренд ще решиш, че става за мъже. На другия моден тренд мога да препоръчам нещо за мъже, някакъв тип украса, но първо да го представя. Нов тренд, само за Коледа, значи касае само Коледа. Да не ми се увличате лятото по това нещо. Жените украсяват едната си гърда като Елен. Ето, тая не бива глупост. Как точно се случва това нещо? Изрязваш си... Сега, не е удобно на теб да покажа. Ето, виждаме на модела. Изрязваш си от едната страна, избираш си лява-дясно, която така смяташ, че по-добре ти изглежда. Изрязваш си на блузката и инкрустираш отстрани малко брокат, малко рукца. Ето, виждаш как лепиш. И тръгваш по тоя... Еми, така е. Аз веднага ми хрумна към мъжкото съсловие. Ако искате да украсиме... слончето, хоботчето. Добре, как мога такива глупости, бе? И в 9 сутринта сте ме заставили тук да ги представям. Но ето, представям какво да правиш. Няма ли да ти е приятно да видиш някакво коледно парти? Не, няма да ми е приятно, както държа да кажа, не ми е приятно да виждам когато дама кърми. Ето, например. Сега да запава малко Фейсбук, нали, оттам. Просто не ме кефи тази гледка. Иначе всеки да прави каквото си иска. Аз пък предлагам да доразвием тренда. Извадете си двете гърди, изрежете си и си ги украсете по ваш вкус. Само да подчертая, че тая новина ми е спусната тук в любопитките по предложение на нашия топ редактор Светлето, една изключителна дама. Защото която... има красиви гърди, които иска да показва, така, и така. Която е на другото и гостуване тук, да, аз лично в ефир ще разкоря блузката и ще я украса. Ще разкоря, да. А и ще украсиш? И ще украса. И след това ще си взема. Довиждане. След това ще си взема. Ето, получих подкрепата на Ивчо, който каза, че ще ми помага. Значи, може би, да. Добре. Айде да минем към другите новини, ако обичаш. Така, минавам бързо към другите новини. Тая не знам защо е с такъв шрифт, но даваме средно по 500 лева. Това е така грубо изчислено. Кажи, аз ще занеса на редакторката ми да изчете, за да видят. За ядене и пиене в съседните страни. Аз лично не виждам нищо лошо, освен това 500 лева, някаква средна издатка, може би. Защото, значи, говоря за страните, които са непосредствени наши съседки. Има предложения, които са от 100 лева за вечеря, нали, в някаква по-обикновена къщичка. Имам обвинение, че проблемът бил в нашия принтер. Момент сега. Проблемът, после ще се разберем. Сега тук сме в ефир, не мога да се разправяме. Тоест, значи, примерно има оферта да отидеш в съседна Сърбия, да се пръскаш като топан, там знаеш софрите, месата. Нали? Да. Ние сме царе на ядене и пиене. После, като дойде време за работа, малко пауза, но след това вече зареждаме и не мога и се спрем. Работа, да. Луд, умора няма, знаеш. Традиционно посещавани... държави, да. Не знам дали най-много, но силно посещавани Гърция и Турция. Отново там ще имаме така силно представителство. Около 60 000 човека ще посрещат там празниците. И често казано, не знам дали ще се справят с 500 лева. Това може би е някакъв такъв по...
по-редуциран вариант. Може би пакети някакви отрано купени, може да се вмести човек в тях. Като отидеш там... Да, със сигурно ще похарчиш още. Има нещо друго интересно. Около 120 000 човека, това пак е такава прогнозна цифра, ще свържат двата празника. Значи ние сме царе на това. Дълъг уикенд, 24 ден от месеца почивка. Да. И заминавайки преди Коледа, се връщат след Нова година. Дай другата новина, защото отново е свързана с храна. Аз ще опитам да илюстрирам някак си я представи. Илюстрирай. Другата новина, отскачаме от съседните ни държави в космоса. Не знам как стане с това. Да. Опитай. Астронавти направиха... Опитай, да. Давай. Астронавти направиха пици в космоса. Ето една топ новина. На Международната космическа станция се случва това нещо. Така. Има един кораб, който прави периодични доставки. Представяш си, да. Аз сега опитай. Има... Не! Значи, кораба, товарният кораб Сигнус, който вие сте гледали в Стар Трек, нали, знаеш там как става, прави им доставки и една от последните доставки им предоставя материали за пица. Не се подсмихвай, защото виж как правят пица. Гледай, значи, да, астронавти. Виждаш, сега ако пусна тук, това ще падне, обаче там не пада. А затова ти го хвърлих, защото си играли с пиците като така, с фризби преди да ги хапнат. Да. Първо са си ги направили. Първо си ги направили, тук да. Тук дори имам разбивка. С какво са били пиците? Замете по един химикал и запишете следната рецепта. Значи, основа за пица, тънко италианско тесто. Това не е някаква пица. Да. Доматен сос, сирене, салам, маслини, зехтин. Да. Паста от аншоа, сега обичаш, не обичаш, днеска на празника риба се яде, и малко песто. Това всичко е направено, защото един от тия астронавти, втория от дясно оляво, например, е италианец. Да. И за да го уважи шефа на мисията, е решил да му поднесе някакво национално ястие. А Брезник беше в средата, Брезник е в средата, Ранди Брезник, който е с брезнишки род, нали? Той оттам идва този човек. Това е да ще кажа още нещо. Искам да дам за астронавтите. Спираш за астронавтите, защото има още много интересни неща. Пица с риба днес. Да, има много интересни, няма лошо. Предаването ни е неща. Вижте какви ние продължаваме. След рекламата отново отскачаме до морето. Добре, Бургас, спираме. Вижте какво още. Хора. Успокой. След рекламите ще продължат директните включвания от Бургас и Приморско, където има много събития и празнества по повод Николден. И още, репортерът на Господари на ефира Боби Ваклинов в ролята на рапър. Продължение на разговора с Мариела Нордел и коментар на последните събития в Big Brother Most Wanted.